Здравейте, аз съм Валката Гамес, бъде тук до мене Майк Иванов и ще снимам клип на Clash Royale. Ако искате още клипове на Clash Royale, пишете в коментарите. Може да съм много слабо на... Да, направим армията. Но друго да се благодаря. Какъв мил човек, нали? Сега да почваме клип. Да правиш. Как се почва беше? Tu стратези. Пускай ги. После акцията. Не за това не ти казах. Давай, слагай го. Не там, бе. Да се държи. После акчерите. Акчерите. Не, отлежи. Слагай го бързо, ще ти вземат колата. И така трябва да изгледаме, не? Ами хора! Гледчка! Слаба армия имам. Не слабо ми... Да, слабо, ама... Много ефтина. Кой вика? Не съм много добър. Сега Марти Иванов ще оправим. Сега Марти Иванов ще ми оправи малко. И тия, само да ви кажа, тия с брадвите са за скелетите. Когато има много скелети, тогава се слагат те, защото те помагат. Ето така ще си почти неразбиваем. Това е много неразбиваем. Пък и е 3. Да. Ето с този, с тази армада няма да загубите почти никое. Ама в почти. Айде сега ще видим втората игра. Сега Марти Иванов. Марти Иванов. Бърках се. Съм играл с теб. Сега. Как си играл с автомобил? Играл съм. Добре, прецепиш. Пускай она с бравото, тя не е силна. Ти не си разколко си не играл? Ти не играеш. Тук съм може би преди да дойде в твоето. Не би си слушал батерията ли? Не знам. Хора на 5% батерията, дали ще успеем за клипа да го свършим. Направи впечатление, сега ще я разправя на
Ехи добро. Хора, ако знаете, нещо плажно, това ще снимам на Clash Royale, защото нали е много тъпо да снимаш, нали е много тъпо да снимаш, когато, в смисъл, когато... Знаеш, Иванов спечели Golden Shot. Браво. Ами, Не бе, брат. Благодаря ви, че гледате. благодарях ти, че гледате този клип. Абонирайте се и палец нагоре. За сега чао, защото батерията ще ми падне скоро. Чао, чао. Спокойно,